съм ви с извадено рамо. Да идвам да правя видеа. Според тебе удачно ли е питам? Като номер човек. Брат, да ти кажа честно, нищо ти няма, братле. Чак изведено рамо, филми. Къде знаеш? Откъде знам, братле. Ти с извадено рамо, братле, знаеш как се седи с извадено рамо? Аз го се извади и си влезе. Аз си го наместих, блъсках за стената като носорог, влезе набързо. Има записи си от ще издадат. Виж сега, братле, ние с тебе се разбираме от цифра време, брат. Ти ходи и прави шоу, братле, филми, брат. Аз нито съм ти звънил, нито нищо. Не, чакай само да питам нещо, длъжен ли съм ти, трябва да си оставя моите неща, да дойда специално да снимаме. Когато са ме нападнали, когато са дърпали OnlyFans за косата и когато трябва да намеря джуджето аз днес, трябва да го оставя, за да дойда да снимам с теб. Това искаш да ми кажеш. Брат, ако искаш ще има, ако искаш не си има, боли ме кура, че Аз ти имам по-важна работа днеска. Гледай лайфа. Днеска ще го и гледам лайфа, братле. Аз да не съм ти фен, ще ти гледам лайфа, брат. Ти чао, брат. Айде. Тия шматки там ти гледат по лайфа, братле. Чакай, брато. Ще теба, мършите, ще теба, хубаво ти прат.